Надникваме за стените на работилницата на баба Марта. Тя се намира в дома за възрастни хора с физически увреждания. Добре дошли в работилницата на баба Марта, която се намира в дома за възрастни хора с физически увреждания Стара Загора. Вече тази работилница работи 4 години. Това е четвъртата година. С едните средства, които набрахме, вие дойдохте и отразихте едно много приятно събитие. Откриването на кухнята за потребителите. Сегашните пари от миналата година и тази година, които са, ги събираме, защото най-големият дом на Балканите има няколко работилници, които използват потребителите. Работилницата, която има най-крещяща нужда от ремонт, това е шивашката работилница. Над 10 души участват в изработката на красивите мартенички. Пижо и пенда в различни вариации, ръчни плетива, сувенири от белите и червени конци са част от вече измайсторените произведения на мартенското изкуство. Преждите и всичко необходимо са осигурени от бюджета на дома. Ние ги работим с любов, с желание, защото знаем, видяхме какво постигнахме с кухнята, очакваме също да постигнем и с другата трудотерапия. И работим ги с желание. Мартениците смятаме, че са красиви за хората, нали, от Стара Загора. Не е трудно, много е лесно. Който обича плетивото, плетивата. Лесно за това, което може. Да, може да се правят и детелинки, и маргаритки, и всичко. И да се монтира върху... А в случая вие какво точно подготвяте? Сега подготвям бяло, зелено и червено. Нашето знаме и тук ще бъдат наредени цвечетата по така до съответния цвят. Крайната цел е от продажби да се съберат средства за подобряване условията в шивашката работилница. За да се случи това е важен и търговския нюх, казва Кирил Тенев. Той ще продава мартеничките в голям търговски обект в Стара Загора. Еми, аз се занимавам с търговия над 30 години. Така че трябва да си има нещо. Първо, човек трябва да отиде с вяра. Значи вярва ли на себе си, вярва на всички други. И трябва да има любов към всичко. Ето сега вижте какво правят момичета тук. Всичко е с любов направено. До тук с красивите неща. Водим ви в помещението, което трябва да бъде шивашка работилница след време. Посрещат ни стари машини и кофи, които при дъжд се пълнят с вода, защото таванът тече. Машините са тук от 1979 година, спомнят се жените, но и днес работят. Преди тук са шиели пердета, чершафи и друго. Нужна е обаче промяна, за да се превърне помещението в нормална и приятна работилница. Доволна съм и благодаря на община Стара Загора, че откликнаха на нашия зов за помощ. И вероятно на пролет ще бъде направен покрива, отпуснати се средствата на работилницата и тези пари, които ние събираме, ще бъде за интериорното обзавеждане на това помещение. Мартеничките ще ви очакват от 20 февруари на същото място, в голям търговски обект. Може да ги закупите и в дома за възрастни хора с физически увреждания.